Езици за програмиране и OOBITS и CTIDC са двата основни езика за програмиране, използвани за кодиране на приложения за iOS. Приложенията за Android разчитат на езиците за програмиране Java и Kotlin. Стратегия за проектиране предпочита съдържанието на приложението пред дизайна. Разработчиците на Android могат да се обърнат към материалния дизайн за Android. Разработчиците на iOS трябва да се обърнат към указанията за човешки интерфейс на Apple за най-добри практики. Когато проектирате за устройства с Android, ще имате малко повече гъвкавост с промените в цветовете, движението и светлината. Указанията за дизайн не са толкова строги. Интегрирана среда за разработка, IDE, Android и Apple имат различни IDE, интегрирани среди за разработка. Разработчиците на Android могат да създадат приложение за Android с помощта на Android Studio. Разработчиците на iOS разчитат на Xcode. Xcode е официалната IDE на Apple за целия софтуер на Apple, включително iOS.